и тревожен, те връхлита с въртопа си бял. Февруари, лирик невъзможен, се изпъзне през слънце и кал. Март, от пламенен вятър отбрулен, като пучица лед се стопил. С 30 скършени стръка от люлек, вехне в твоята ваза април. После май, като в сън те целуне и се стънко звънче отзвани, метне сърп през душата ти юни и пожъни озрелите дни. Хукне юли по морския пясък като някакъв древен мираж. Дойде август, мъжествен и властен, да ти вдъхне за малко кураж. Но септември с листов потрепери, а в октомври пожари горят. Свирне в глухите клони ноември и декември поеме на път. Тъй прекрачваш от зима към зима, си избелял от слънца небосвод и се питаш, година ли мина или мина самия живот. Благодаря.